Да бе, тази Германия, да бе, не му ми някой просек да му дам нещо, да се почувства и той малко истински човек. Бе, бате, бе, имаш ли нещо за мене, бе? Какво искаш? Кой си ти? Човек, бе. Какво искаш? Бе, де я знам, ти ще каже, дай нещо да се почувствам, човек, бе. Сега чакай. Нещо за мене, бе. Чакай, моето момче. Ари, моля се, бе. Айде, моето момче. Да си жив и здрав, моето момче. Давай, бе, бате. Да си жив ти здраве. Още искаш ли, моето момче? Давай, бе, бате, моля се, ще ги пълна в джобовете и гледа сега идите. О, бе, бате. Още искаш ли? Давай, бате, моля се. Ама да не ги продадеш да купиш цигари да пушиш. Няма тия неща, съм чист човек, не съм просек. Давай, бате, още, бе. Още искаш ли, бе? Моля се, бе. Да не ги продадеш за цигари и алкохол. Аз съм такъв човек, бе. Не правят тия неща. Айде. Давай, бе, бате. О, ама той сензорен ли? Работи, всичко работи. Ау, радиопайник ли? Аха. Ето ти. Давай, бе. Ма бате, той се чупи. Може прави. Имам един по-добър. Мерси, бе, бате. Ето ти. Да си го ползваш за здраве. Мерси, бе, ама не то. Да ти дам един таблет да влизаш в интернет да слушаш радио Пайнергит. Да, бе, ама Алекс Пайнер ли води, бе? Да, ето виж, с този таблет ще се гледаш. Аз малко и аз се видях. Оле, бате. Айде, за здраве да слушаш Пайнергит. Мерси, бате. Стара, бате. Айде още едно. Още едно хече, че си за теб, айде. Бате, ти ме кубът. Айде ще ти фърля още един, ще ти фърля. Чакай, бате, чакай да се рисувам това. Айде още един да го ползваш със здраве. Бате, ти ми оправя живота чест. Айде. Я кажи сега кое радио ще слушаш. Какво му питаш кия неща, бе, бате? Айде. Пайник и диджей Алекс. Ползвай си ги за здраве, да не за алкохол, нищо. Айде, със здраве.